Добър ден, драги зрители! Отново сте с Будител номер 2 и с нас е Тамаш Яносекараш, геополитически анализатор. Добре дошли! Добре заварили и много благодаря за изключително уважителната покана и поздравявам всичките зрители от България и от Сърбия. И ние се радваме, вие сте освен с геополитика, занимавате се и с славистика, и с културология и може би сте правия човек, който ще ни говори за нашата днешна тема, понеже през месец декември има много дати различни, но една от темите, която на мен е интересна, е темата на югославизъма и между другото южните славяни се обединяват в едно начинание, един проект Югославия, който няколко пъти се събира и разпада. Обаче България, макар че има причисленост към южните славяни, не успява да бъде част от тази, можем да кажем, конфедерация, групировка и така нататък. Задавам по-дълъг въпрос, за да почнем от самото начало. През 1 декември 1918 година прави се след Първата световна война кралство на сърби, хървати и словенци и по-късно става кралство Югославия. Кажете ни, България какво отношение има към югославската идея? Тоест, според вас, имало ли е и други възможности, освен такова обединение, където, например, между другото, могло и София да стане столица на такава? Абсолютно. Имало такива идеи, само че тези идеи побеждават в конкурса, те просто не надделяват поради най-различните геополитически причини и естествено и поради намеса на определени кръгове. Кой да дава? Много не искат. Особено западни кръгове не искат да се осъществи такава идея, но имало и такава идея и това трябва да подчертаваме. Много интересно между другото самата дата, защото има и друго обединение на същата дата. Тогава Трансилвания се обединява с Румъния малко по друг начин, с по-малко допитване до хората, но две много интересни геополитически конструкции се раждат на един и същия ден. Но много интересно, че как се появява идеята на югославизма, защото източниците, произхода на идеите винаги е много важен. Първо трябва да казваме, че и българите, и сърбите, и отделно разполагат с история. Дълга, славна и за българите, и за сърбите можем да кажем категорично, че се смятат за господарски народи. Със своят исторически опит, своят идентитет и са стабилни в това отношение. Даже при българите трябва да подчертаваме, че въпреки това, че за 5 века българската държавност не съществува, националната идея успява да оцелява. Тоест и българите, и сърбите са на определено утвърдена от историята групировка, обаче прави ги много подобни факта, че става дума за два православни народа. Два православно-славяноязични народа на Балканите, които са даже по-дребни едни сегменти на тази два народа. Генетически смисъл са много подобни на един друг и по начин на мислене, културно, цивилизационно, по писмеността. Тоест имало идея за това в средата на 19 век, само единствено, които не са харесвали, първо англосаксите. Защото би се направила една държава от река Дрина направо до Черно море. Най-вероятно, ако се направи тази конструкция, най-вероятно би била на така дуалистическа конструкция, както примерно Австро-Унгария е била или Полско-Литовската Жеч Посполита, още няколко века преди. Но ако това се направи, има една обединена православна славянска държава от Босна и Херцеговина до Черно море с морска връзка с Руската империя.
и направо стратегическа заплаха за проливите, които знаем много добре, че англичаните не са искали да попадат в руско или поне славянско и особено неправославни ръце и до ден днешен не са в православни ръце. Можем да си задаваме въпроси, че защо аджаба, но важно това, че имало и такива идеи и даже сред българските възрожденци от 19 век имало определени лица, които са подкрепяли идеята на двойна монархия, двойна българо-сръбска монархия и даже освобождението на България би се случило в този смисъл заедно в координация с сръбското княжество. Да, Както би се случило даже и в случая на априлското въстание, само че българското въстание трябвало да избухне малко преди, малко по-бързо, отколкото се планира, поради едни предателства, но сръбско-османска война все пак се случва. Ако тези две неща биха се случили заедно, може би историята, може би колелото на историята би въртило по друг начин. И тук мисля, че е много важно да добавям, че не съм признат официален историк, ама геополитически анализатор. Ние, геополитически анализатори, се различаваме от историци в едно особено нещо. Ние трябва да задаваме въпросите какво би било ако. Да. Защото трябва да се анализират. Плюс даже не знаем, че историографията пише ли винаги истината за това, което се случило. Но естествено, това, което се случило, това вече е познато, че как се появи идеологията на Югославия, какви исторически процеси, какви последствия причинява. Те вече са по-познати за нас. Извинявайте, че ви прекъсвам, но, например, ние сме в навечерието на, може би, век и половина от априлското въстание ще бъде идната година и априлското въстание всъщност има връзка и с сръбския свят, особено с Херцеговина, с тези неща и по това време даже не е била историята толкова обременена с екскурзиите на крал Милан и такива подобни неща, които са идвали също от, може да се каже, подзападни натиквания. И в този смисъл, когато сме били поробени под османското иго, повече сме сътрудничали, отколкото когато получаваме свобода и независимост. Как обяснявате тези неща, че сърби и българи имат по-добри отношения в кризните времена, отколкото когато са вече силни и мощни, така може да се каже и в средните векове? Е много интересен въпрос и абсолютно валиден. Психология ли е? И психология и даже можем да кажем, че тогава, когато двата народа едновременно са преживявали кризните времена, тогава просто е било необходимо да оцеляват и всички. И там имат огромна роля това, че двата народа са православни, славянски народа, разбират се без преводач, даже и от двата края на техните етническо землище. Тоест, те са подобни хора. И има един враг, на който абсолютно е все едно, че българи или сърби ще гинат. Те искат да удържат територията, искат да потушават въстанията. Тоест, хората в тази фаза, особено преди освобождението на България, повече разбират двустранично, че те са подобни, те са просто братски народи. И за голямото ни съжаление, след освобождението на България има такива исторически събития, които за съжаление малко причиняват потъмнение в братските чувства. Но иначе братството, независимо от това съществува. Братята са си братя, независимо от това, че дали са добри или лоши отношенията. Но трябва да казваме и това, и даже да подчертаваме, че едни определени сили, по много добре разбрани геополитически причини, са изострили отношенията между сърбите и българите. Точно за да не се осъществи идеята на единна православна славянска Югославия от Дрина до Черно море. Както и да се казва, каквото и да име, но по-близо до Русия и еднородна, религиозно и културно.
И даже най-вероятно би била по-жизнено способна и работоспособна, отколкото Югославията, която познаваме. А вижте как, когато казваме за тези опити, и след Втората световна война се говори за разговори между Георги Димитров и Тито, и все пак, може би, повече според вина на Тито не се случват тези неща. Да, јас мисля така. Прво за Балканската конфедерација, така мисля, че малко е било илузирично, примерно, да взимат Албанија в този съюз. Обаче, с пълно право са замислили двустранно за взимането на България в този съюз. Проблемите са били въпросът на Македония, както е вечен въпрос, но въпросът това, че къде да бъде столицата, какво ниво да бъде призната като столица или другата столица София. И има такива въпроси, които, съжаление, там пак не са разрешили да се осъществуват тези неща. Плюс и малко и намесата на Съветския съюз, защото тогава вече и Съветския съюз не съвсем всичките неща харесвал. Тоест, пак външни фактори. Но все пак, когато казвате за столици, има едно нещо, че има държави като Южна Африка с две, даже три столици, или Холандия, Хага и Амстердам. Така че и това са всъщност решими, но мисля, че все пак може би не е имало достатъчно политическа воля. Обаче да ви върна напреди, понеже аз съм филолог и така мога да кажа от Войводина. Тук, освен българско присъствие Банат, което е известно, например, във Войводина много силно и впечатляващо е влиянието, нарочно казвам, на сръбската литература на Любен Каравелов, който има даже и на сръбски, и на български пише, и започва просто да развива тези сръбско-български връзки. Обаче, може би, той бива повече като изключение, отколкото не се разширяват просто контактите. Мога да кажа, как се стига до тази ситуация, че може би има една, ние на сръбски казваме, самозатвореност към... не се познаваме достатъчно. За съжаление, да. Това е положението и... Даже не мисля само за сърбите. Например, мисля, че това ще да кажа Словения и България не се познават. Точно и другите южни славянски народи са така. За съжаление и поради географическото естество на Балканския полуостров, то вече знаем от периода на античния период на елинските полиси, и те не са били едини поради особено географически причини. Тоест, много е фрагментиран Балканския полуостров и то е първата причина. Другото, че тези неща подпомагат съхраняването на най-различните диалекти, на най-различните езикови... Архаика. Да, точно така. Тоест, и случва се и това, че хората трябва да са самодостатъчни на определени територии, плюс балканските хора и народи като цел, но и даже и единици, имат инстинкта, както даже Луце Дечев казва за гръцката болест, че на всяка капия трябва да има един войвода. Тоест, това и в народни мащаби е правилно, и хората на Балканите много често се случва, че са самодостатъчни. И народите. Между другото, глобалистите не харесват това нещо, но това, за съжаление, освен това, че наистина пречи на глобалистическите планове, пречи на запознанството между всъщност братски народи, които даже могат и да се разбират езиков смисъл, ако малко се постараят. Тоест, има и добра страна на това нещо, но и лошата страна на това, че точно и това даже доведе до културната фрагментираност на познатата от история Югославия. Тоест, нещата се причиняват и от тези географически фактори. Но сега вече идваме в нови времена, в 21 век. Интересно, например, според някои изследвания, например, Новак Джокович има много
почитатели в България. Тоест има някаква балканска идентичност, когато, например, случваше се, аз помня през 90-те, когато България играеше с Германия футбола на световното първенство, в Република Сръбска те празнуваха победата на България, което просто са все пак някои нови моменти, които въпреки това тежко историческо минало, за което всички го знаем, дават надежда, че може би Балканите могат да станат и някаква, да кажем, Южна Скандинавия в позитивен смисъл. Именно. И особено казвам и като славист, че балканските православни южни славяни съвсем спокойно биха могли да формират и в нашите времена в някакъв съюз. И даже много сериозно се мисли по този въпрос и в 19 век. И да си мислим, че ако това евентуално се осъществи, да, има две столици, ако не София, другата, тогава пак е Велико Търново, но все пак няма македонски въпрос в сегашната форма, което е кошмар на англосаксите, кошмар на османците, кошмар и на Австро-Унгария и на албанците естествено. Тоест, много неща не биха се случили, ако този съюз, даже ако форма на съюз на независима държава, независимото сръбско княжество, между независимото сръбско и българско княжество. Дори ако не се формира Югославия, но само има един съюз. Да. И даже този съюз е проруски. Съвсем друга геополитическа картина на Балканите имаме. В този момент Османската империя е смъртно заплашена. Може би и Първата световна война се случва преди, обаче няма македонски въпрос в този смисъл, което би помагало сериозно много повече за българо-сръбските отношения. Знаем, че тези неща се налагат отвън, за да не има дори случайно такъв съюз, но би имало огромна изгоряща нужда от този съюз. Плюс другото нещо, че Османската империя за горе-долу 100 години е изчезвала от картите, обаче сега виждаме един определен неоосманизъм от страна на Турция на Ердоган. Точно така, извън славянския фактор се засилва. Точно така. И те, както знаем много добре, турците, албанците и даже определени много широки кръгове от така наречените бошняци, които най-правилното име е муслимани. Тоест, между тези три много различни фактора, ама базирано само единствено на културни, цивилизационни приличия, нямат никакви скрупули да съдействат срещу нас, които представяваме славянската православна линия. Тоест, даже те са толкова гранични с един друг, но са имали проблеми с един друг исторически. Знаем, макар че по-малко отколкото българите с сърбите, пак умишлено. Тоест, първо имаме външен фактор, който трябва да накара всеки един трезвено мислещ от нас, че дали има нужда от формирането поне на един съюз между тези държави. Моят отговор е категорично да. И даже и за Македония бих казал. И знам, че и от българска и от сръбската гледна точка Македония е много больна точка. Аз мога да разбирам всичко и като славист, но пак като славист го казвам, че ако българите и сърбите с един друг ще се душманстват в Македония, може да се случи съвсем лесно, че албанския фактор да наделее или в църковен смисъл Фанара от Константинопол или гръцките националисти. Тоест можем да изгубим една цяла славянска държава. Малка държава, но все пак. Една съществуваща до сега славянска държава, тя вода да се съхранява. А следващата ще бъде Черна гора, като малка държава. Не искам да споря с вас, но просто аз виждам проекта Македония от една страна като проект, може да се каже, анти-България, по подобие на Украина като анти-Русия. Проект, който може да се каже откъсва една периферия
българският практически етнос, който предимно е в Македония. Разбира се, че има и други. Има и сръбска следа, има и албанци, да, турци и така нататък, но да не споря за това. От време на време аз, когато така идвам през Македония и даже между хората, които обичат България, се казва нещо, което може би трябва да се каже. Задават ми въпроса дали е възможно в един момент Македония и България да станат в конфедерация. Просто не искат да стават част на България, искат да си имат като особена втора държава, но някаква идея за обединение между Македония и България, аз мисля, че съществува. И легитимна е тази идея, абсолютно легитимна. Казвам и като българолог. Обаче, същата идея трябва да се осъществи примерно между Сърбия и Черна гора. Да. Сърбите, знаем, че имат много подобни проблеми с Черна гора, колкото българите с Македония. Даже и Босна и Херцеговина като цяло може да се смята за такова нещо. Тамошните мюсулмани са подобен фактор, макар че там вече има религиозни, културни, цивилизационни разделителни линии. С Черна гора няма. С Черна гора е много подобна на случаят на Македония. Само единствено те още не са си измислили за себе си, доколкото аз знам, че са най-античният народ на Балканите, обаче биха могли да се претендират, че са най-старите илири или нещо подобно, обаче генетическо гледано те са най-чистите сърби. Тоест няма спор за това. Тоест поне една конфедерация и там можеше да се осъществи. И даже един някакъв много силен съюз между Сърбия и България пак е нужен. И пак сме там, че въпреки едни исторически несъгласия, се формира един силен православен славянски съюз на Балканите. Естествено, това най-последно ще бъде противоруски съюз, т.е. най-вероятно ще има много добри връзки с Русия. Можем да познаем, че едни кръгове ще са много твърдо против това да се осъществи. И точно тези кръгове, да видим чудо, точно тези кръгове са осъществявали идея, те са въплъщавали идеята на македонизма като държава. Мисля, че може би много време сърби и българи отделиха на темата Македония, защото има и други теми, които може да бъдат интересни. От друга страна, сега вече в сръбските кръгове известно е да се каже, че се вижда България като една люлка на писмеността на кирилицата. Вече може да се каже в учебниците в Сърбия се учи, че Самуилово царство е било българско и просто за някои неща вече има афирмативна роля на българското минало. Обаче проблема не е толкова в миналото, а в възможностите за бъдещето. И ще ви задам въпрос като геополитически анализатор. Сега НАТО започва много засилено да се, как да кажем, движи към изток. От тук се, може би, очакват някои намерения към държавите членки на НАТО да подпомагат тази идея разширяване на НАТО към изток. Какво е мнението на обикновения българин, понеже в Сърбия го знаем, че те са може да се каже проруски ориентирани. Как българите гледат на тези неща? В коя посока според вас идва общественото мнение, ако говорим за руско-западните отношения? Много правилен въпрос. Това мога да казвам, че поне 85% от сегашното българско население са проруски ориентирани.
Някои по-малко, някои по-радикално, обаче симпатизират на Русия. Като два пъти освободителка на България. И като православна, християнска и даже славянска, духовна и душевно дъщеря на майка България. Тоест, физически не, обаче духовен смисъл, цивилизационен смисъл, културен смисъл, Русия си е дъщеря. Да, защото България имала патриархи. Абсолютно. И даже Украина и Беларус също се смята за такива. Даже там има, българите откриват много големи паралели между Македония и България, като става дума за такива и пак не става дума за това, че даже има кръгове българи, които нямат никакъв проблем с това, че съществува и македонска нация, само да не отричат миналото си. Горе-долу малко подобно като руско-украинските отношения, да не отричат, че някога са били още един народ. Затова казвам, плюс другото нещо, че български език и така наречен вече признат от много академии македонски език или според други български кръгове литературна норма на български език, отделно два езика ли са или само диалект, става дума за източни южнославянски езици, които много повече приличат на източнославянски езици. И като основа на църковния славянски език или църковно-българския, както казват определени кръгове в България. Тоест, даже има и езиково приличие между българския и руския. Да, така е. Знам въпрос, когато казвам за тази национална история. И другото нещо, преди да забравяме. Значи, българите симпатизират на Русия и много добре знаят това определени западни кръгове. И заради това нито за НАТО, нито за Европейския съюз не се организира национален референдум в Република България. Защото много добре са знали, че какъв ще бъде резултатът на тези референдуми, понеже тогава вече НАТО се послушва срещу Русия отново. Както и Европейския съюз не се отнесе най-приятно, най-вероятно българската национална нагласа не би подкрепяла тези неща. И ето, имаме една втора Сърбия на Балканите, която не е част на НАТО и Европейския съюз и е коридор между Сърбия и Черно море и, ако щем, Русия. Тоест, това не искат едни кръгове и прегазват българската конституция с това, че не организират национален референдум, не се допитва до народа, както сега искат, между другото, и с въвеждането на еврото в България, пак не искат да допитва до народа. Тоест, нагласата е много позитивна, само че никой не пита българския народ и аз мисля, че това много не е здравословно, това може да се зриви в един момент. По-добре да не експериментират с това от Запад. Исках да задам въпрос точно за историята. Например, как става дума за учебниците? Например, как се учи в България? Дали вече, как кажем, образованието идва в една национална посока, както е, например, в Русия или даже и в Унгария? Или още, може да се каже така, има соросоидни намеси? За съжаление, соросоидни намеси. И как малкото българче да научи българската история в България? Един от кардиналните въпроси, много важен, много добър въпрос, един от кардиналните въпроси. Точно от падането на социализма България започва да изразяват активността тези определени организации и постепенно, вече в 90-те години, но и след това, постепенно сменят българските учебници. Пренаписват исторически събития, които са от кардинална важност за България. За цар Симеон Велики вече не се пише, че колко е бил велик, две изречения се пишат за него, едва се пише за това, че България е люлката на славянското православие, едва се пише за Свети Кирил и Методий, Радомир апостоли. И още по-малко се пише, особено истината, за турското робство. Какво пише за турското робство? Че е било съжителство, че без никакъв проблем са живяли един до друг, християните и мюсулманите, което, за съжаление, не винаги е било точно така. Да, Османската империя до някъде имала интерес да отглежда християнско население като данъкоплатци, обаче, за съжаление,
имало и много тежки зверства над православното население и над сърбите. Това число не само над българите. За малко време те са завзели и Средна Унгария и там имало много шарени неща. Затова казвам, че тези неща не могат и не трябва да се изкриват от историята. Тоест, и българите знаят, с извинение, народната памет, все пак не може да се излъже, има песни за това, не случайно има въстания, постоянно, между другото България постоянно има въстания. Постоянно, за което пак не се говори, особено в учебниците. След това да не говорим пак и за освободената България, за световните войни. Даже това не се разбира от тези книгите, че българската държава и Съединените американски щати са били на противоположни страни в световните войни. Толкова вече. На едни определени либерални кръгове просто не е целта да се знае историята. Даже има вече такива конфесии при либералите, които изобщо не искат да се занимават с историята, толкова искат да изтриват миналото. Обаче проучването на миналото би било важно и тогава, когато пак се готвят на поход срещу Русия, както правят и сега. Тоест, би било хубаво да знаят историята, обаче да знаем, на едни кръгове е изгодно да не се знае изобщо, но това ще доведе просто до повтарянето на много тежки исторически грешки. Тоест, историята трябва да се знае, но много е важно, че България не от държавна посока идва решението. Тук трябва да споменавам доктор Костадин Костадинов, председател и създател на движение, вече политическа партия Възраждане. И мой приятел, между другото. И моя, да. И Движение Възраждане издава учебник по родинознание. И този учебник по родинознание съдържа историята така, както се случило, и с славните, и с по-малко славните моменти от българската история, истината е писана там. И като казвам, че алтернативна организация може да дава едно решение, че как малките българчета да могат да се запознаят с българската история. Добра новина това, че особено задграничните български училища и даже в Западна Европа, които и в Унгария има, между другото, българско училище, и в САЩ, там се преподава историята точно от този учебник. Тоест има надежда. И България даже има училища, само че там държавата поради няколко много важни за едни пак външни кръгове причини не много подкрепят разпространяването на тези учебници, обаче учебникът се разпространява абсолютно безплатно и се раздава и от нас сами и строго е забранено да се продава. Макар че някои са пробвали, може да се купира, има и онлайн версия. И какво се възражда с това? Възражда се един процес от края на 18 век и от 19 век от българската история, точно, когато имало абсолютно автохтонна вътрешна училищна мрежа на българите. Тоест българският народ започва да се самообразува. Идваме към това. Аз за края, аз съм тук, ще кажа на оператора, виждаме тук Глас Ветеран, това е сръбски вестник и тук в началото имаме интервю с Золтан Дани, това е унгареца, който свали И на нас Унгарция е национална гордост. Да, F-117 американския самолет, когато воювахме с НАТО и тук има една конференция, където сте и вие в Мокрин, в Банат, където има и руснаци, и сърби, и българи, и унгарци, и от други страни, където сте били. Но какво искам да кажа? Не да разказвам за този вестник, но исках да кажа, че отношенията между Унгария и Сърбия
станаха много добри в последните десетилетия. И сърби, и унгарци са в миналото воювали, имали са и нелепи моменти и така нататък. Но стигна се до това, че може би да се каже, че Белград и Будапешт станаха стратегически съюзници. Може ли този пример да бъде добър пример и за отношенията между Белград и София за бъдеще? Разбира се. И много добър въпрос, който зададохте, защото да, имало войни между унгарците и сърби през историята, обаче когато имало войни, винаги трябва да задаваме въпросът, че защо тези войни, защо тези военни и етнически конфликти са избухнали, в чий интерес са били. Пак намираме такива кръгове, че като Хабсбургите, Хабсбургската империя, в която, примерно, унгарците имат национална борба за освобождение, два пъти имало такива неща. Тоест, винаги се намесват и външни фактори. Първата световна война Унгария изобщо не е независима, а във Втората световна война има един изключително интересен момент, когато се сключва договор за вечно приятелство между кралство Унгария и кралство Югославия. Тоест, веднага, като Унгария е била свободна, вече имало едно намерение за разбирателство. И между другото, за Трианонския договор трябва да се подчертава, че гнявът на унгарците не е към Югославия, а по-скоро към Румъния и Чехословакия. Докато, примерно, за сърбите пак е много вярно, че унгарците не се появяват като главния проблем на сърбите в Югославия. Те повече проблеми имат с хърватите, примерно, с усташкото движение. Затова казвам, че вече тогава имало един момент, но пак външни фактори самоубиха унгарския министър-председател Павел Телеки. Много добре знам, че го самоубиха в кавички и от тогава започнат военни действия. Тоест, някои кръгове са много тежко заинтересувани да не има съюз между Сърбия и Унгария и сега не се радват, обаче сега ние не ги питаме. Даже сега е добавена и Словакия и от Шар планина до Северните Карпати има един съюз, който прекрасно блокира всичките амбиции на армиите на глобалистите и техните геополитически цели. Много е важно обаче, че този съюз, който е прекрасен сам себе си, има един проблем. Няма морски изход и все още е пообиколен от натовски страни, ама от всякъде. Да, има и неутрални страни, като примерно Австрия, но все пак намираме рано или късно натовски държави. Южните Балкани пак знаем, че колкото и да са инстабилни, пак са интегрирани на сила някои държави в НАТО. Имаме нужда от морски изход. Морски изход можем да намираме, част Хърватска към момент, за съжаление не, ама примерно през Черна гора. Не е невъзможно, обаче, понеже са напечени отношенията с Сърбия, там има и много остри преследвания срещу сръбското население. Има такъв акутен конфликт между така наречените черноморски националисти и сърби, какъвто, аз се извинение, няма от 80 години между българите и сърби. И България и Сърбия имат много общи интереси. Точно България е най-подходящата страна да се добави към този съюз. И не само Белград-София, не само уста Белград-София да се осъществи, да се добави направо и Будапеща и Братислава. Още повече можем да блокираме плановете на глобалистите и даже ще имаме един коридор, който първо дава възможност за търговия с евразийските държави и с Китайската народна република, не само с Руска федерация. Един коридор от нормални държави, които искат мир и разбирателство и просто няма да се получи това, което глобалистите искат да постигат, че до век и веков да разделят от един друг Западна Европа и Руската федерация и като цяло Евразия с един така наречен кордон санитер или интермариум или междуморие от Балтийското море до Черно море, което сега вече е осъществено, за съжаление, Полша, Румъния, Украина.
точно Българија е клучовата држава и за този сојуз, за да има морски исход и за врска с Русија и даже и за сохранјаването и даже возраждане на едни трговски отношенија. И даже пократок пат отколкото од Солун през Грција, Македонија и Србија до Унгарија, многу пократок пат чрез Русија. Благодаря ви за този разговор. Аз се надявам, че ще имаме още възможност да говорим. Също. Харесва ли ви се названието на подкаста ни Будител? Много, много. Много смислено Събужда. име. Много смислено име, истинско възрожденско име. И много е достојно за темите които се обсуждат в тези предавања. И пак много благодаря за исклучително уважителната покана. Благодаря и на вас, драги зрители. Това беше второ предаване на Будител. Ще се видим следващата година. Като сърбин мога да кажа, че Косово е Сърбия, Охриде България, бъдете с нас и следващата година.